Сблъсък между синдикати и работодатели на тема минималната работна заплата от 1 януари до година. Според европейската формула, с която трябва да се съобразят страните членки, включително и България, минималната работна заплата е 50% от средната. Работодателите възроптаха и сезираха Еврокомисията, а според социалния министър България няма да е готова в срок. Сколко се очертава да скочи минималното възнаграждение от следващата година? Въпрос към Ана Ангелова, която е с нас в студиото. Ани. Добър вечер. Рано е да се каже каква ще е минималната работна заплата от до година. Това ще знаем на 1 септември. Но синдикатите вече изчисляват на базата на последните 3 месеца от 2022 година, че брутната минимална работна заплата трябва да скочи до 950 лева от 1 януари 2024. Как обаче ще се изчисли това? Ще са нужни цели 12 месеца. 6 от предходната 2022 и първите 6 от 2023. Формулата за определяне на минималната работна заплата като 50% от средната е добра основа, върху която да се надгражда, смятат синдикатите. Последните данни показват 1880 лева средна заплата към 4-то 3 месече. От 1 януари 2024 година трябва да се готвим за минимална заплата в порядък от около 950 лева. Работодатели се опасяват обаче, че европейската формула за минимална заплата ще доведе до поскъпване на продукти и услуги, съкращаване на персонал и разрастване на сивия сектор. Средната работна заплата в София е далеч по-висока от тази, която е в страната и ще бъде много трудно, особено за микро и малките фирми. От КНСБ контрираха. Когато минималната работна заплата нараства, заетостта нараства, безработицата намалява и като цяло отчитаме по-висок икономически растеж. Социалният министър също изрази притесненията си относно новата формула. За да се приложи от 1 януари 2024, държавата трябва да предложи какъв да е размерът на минималната заплата още на 1 август. То стъпва на изчисленията на Националния статистически институт за средната работна заплата от втората половина на 2022 и първите 6 месеца на текущата година. Нещо, с което не се и няма да са готови, смята министър Лазаров. Най-ранният период, в който или дата, в която можем да получим информация от Националния статистически институт съобразно зададените параметри, е 12 август. Така че това създава затруднения. Синдикатите обаче увериха, че експертите от НСИ трябва да са готови на време. Работодателските организации обаче изпратиха писмо до Брюксел, тъй като според тях решението на Народното събрание от 1 февруари нарушава правото на Европейския съюз. Механизма трябва да бъде договорен между изпълнителната власт, работодатели и синдикати, а не да бъде определен от политиците на базата на един популизъм. Дали България нарушава европейските закони, попитахме един от вносителите на предложението за европейска минимална работна заплата в Европарламента. I'm so sorry. Извинете ме, не искам да бъда груба към работодателите в България, но това е нелепо. Консултирали сме се с юристи. Брюксел не може да постави ултиматум колко висока да е минималната заплата в България, а държавата ви има свободата да определи какво ще е адекватното ниво на заплащане. За новините на Нова, Анна Ангелова.